Седем неща, които трябва да знаете относно божествено изцеление. Адиопревод от книгата на Кенет Хиггин. Петото нещо. Разберете разликата между изцеления, иницирани от Бога свръхестествено, и изцеления, иницирани от вярата на човека. Важно е да знаем разликата иначе ще се спъваме. В Евангелието според Йоан 5 глава четем за капалнята в Ветезда в Иерусалим. Имаше пет порти, които бяха построени около тази капалня. Мястото беше пълно с болни хора. Куци, хората, които имаха проблеми с краката си, които не можаха да ходят, слепи, които чакаха за движението на водата. Един ангел стизаше от небето и в определен сезон раздвижаше водите. Когато това се случваше, първият човек, който е стъпил вътре в капалнията, получаваше изцелението си. Виждаш ли, Бог иницираше нещо. Той е суверенно същество. И ако Той е искал да изпрати ангел долу там, чрез действие на Неговата божествена суверенитет, да раздвижи водите и да изцелява някого по този начин, Той може. Той не трябваше да пише на някого, да пита за разрешението на земята. Хората получавах изцелението си там. Те нямаше да бъдат там, ако не получавах изцеление. Аз не виждам болни хора да се носят масово в църквите, върху носилки. Виждаш ли? Аз съм ходил на места, където никога не съм виждал болни хора. Защо? Защото никого не получаваше изцеления там, но съм ходил на други места, където неща се случваха и имаше болни там. Забелязали, че само един човек получи изцелението си в Капалнята? Първият, който влизаше, получаваше изцеление, тогава тълпата трябваше да изчака до следващия път. Дарбите на изцеления оперират по подобен начин. Някога бил ли си в тълпа от 5000 човек или повече? И въпреки това, само 15 до 20 човека бяха изцелени чрез специални проявления на слово на знание. Дарби на откровение и дарби на изцеления. В скоби, тези специални проявления често оперират заедно. Виждайки тези изцеления, Други хора започват да вярват в Бога и те се изцеляват също. Така че Бог инициира някои неща сам. Благодаря на Бог за това, аз много го обичам. Той ме употребява по специален начин, със специални проявления, в ограничена мяра, макар че това не е моето основно служение. Често съм бил събуден през нощта и съм осъзнавал, че Господ ми е събудил. Господи, аз не знам как да се моля както трябва. Ти ми помогни, съм казвал. И Святия Дух започнал да ми помогне. Знаех, че трябваше да се моля и започнах да се моля на глас в други езици. Просто лежейки там в леглото до от жена ми, без да я събудя. Молял съм се по този начин хиляди пъти през тези много-много години. От време на време, когато свършвам Имам видение. Виждах службата си още следващата вечер. Виждах себе си как сочех към човек. И чувах себе си да кажа: Аз ти видях с нощи в видение в моята стая. Ти имаш едиква си болест. Не наименувах това, което не беше наред с тях физическо. И аз им казвах, че те са изцелени. Това беше дарби на изцеления в опериране или в действие. Тези хора бяха изцелени моментално. Нито веднъж да е имал човек при действие на такива проявления, който не е получил изцеление. Виждаш ли, Бог е иницирал нещо сам. Такива проявления са знамения за Неговото присъствие и сила. Някои хора отиват на служба и чакат за такова проявление. Много скъпи хора никога не биха били изцелени, ако Бог не беше инициирал нещо подобно. Но мнозина умират, докато чакат за нещо подобно да им се случва и на тях. Трябва да знаеш това. Въпреки, че Бог се движи по такъв начин, то не винаги работи за всички и никога няма да работи за всички. Жена ми и аз, като пастори, сме посещавали много хора, които са били на болното си легло. На умиране. Ние сме се молили за тях. Вярвали сме в това. И сме виждали хора изцелени в отговора на нашите молитви. Но понякога Бог ще иницира неща сам. Мисля в момента за една жена. Точно като започнах да се моля, гласът на Господа дойде при мен и ми каза – не дей се моли. Кажи да се изправи. Тя е изцелена. Това нали е глупово нещо да, да направи човек? Ето я. Е, тя е на болното си легло. Умира. Аз казвам, сестро, никога не съм казвал това на някого кого преди, но Господ ми каза да ти кажа. Да се изправиш, че си изцелена. Тя се изправи и беше изцелена. Това беше в четвъртък. В неделя тя скачаше и викаше в църквата, и даваше свидетелството си на двете служби. Една жена в църквата каза, Брат Хеген, има една жена, в края на града живее. И всички са се отказали, понеже очаква тя да, се, да умре, тя е закована на легло, ако ти изцеляваш тази жена, били дошла и за другата жена да я изцеляваш. Аз казах, коя не е, госпожо. Ако те искат, аз да дойда. Ако те ми повикват, аз ще отида. Аз бих отишъл. Но Бог е джентлмен. И аз съм джентлмен. Аз няма да форсирам Мой път или Мой начин върху никого. Виждаш ли, тази жена, която беше изцелена, е поискала да дойда. Нейният съцет и каза, как Господ ме е употребявал понякога. И каза, че ако аз идв, дойдох, тя щеше да е изцелена. И тя беше изцелена, понеже е повярвала. Бог е инициирал нещо сам. Исус не каза: Идете в целия свят и докажете на хората, че Божественото изцеление е такова, който е. Той каза: Идете и проповядвайте Словото. Веднъж, докато проповядвах в Оклахома, някои хора сложиха реклама в вестника, предлагайки, Награда за 1000 долара, за доказателство, че наистина хора бяха изцелени в моите служби. Тези хора също са ми, питали, са ми писали писма, предизвикайки ми на дебат. И те искаха, и те ходеха в радиото, и направиха всякакви странни и диви изказвания относно Божествено изцеление. Аз просто ги игнорирах. Аз не обръщам внимание на шум от Магаре. Аз съм ги чувал да говорят като Магарета преди, и нищо ново не беше за мене. Една нощ, като се качих на платформа, аз видях петима много добре облечени мъже да стоят отзад в събранието. Гласът на Господа ми каза: Тези пет човека. Са така наречени служители от еди коя си църква. Те са хората, които те предизвикват. Сега аз искам да вземеш е този пасаж и да проповядваш една проповед. Отворих Библията си и започнах. Пастора каза по-късно. Аз мислих, че ти ще цитираш целият нов завет. Говориш за това човек да проповядва. Аз никога не бях проповядвал така преди или от тогава насам. Като стигнах до края, като приближи края на моята проповед, същия глас каза на духът ми: Не е ушите ми. Сега демонстрирай на събранието това, което си проповядвал. О, аз харесвам, когато духът се движи върху мене така. Аз бих искал той да го направи, всяка служба, но не го, не го прави. Той е както той желая, не както аз желая. Виждаш ли имаше един човек там който лягаше върху, нас, а, върху носилка, всеки можеше да види, че той беше почти мъртъв. Той беше само кожа и кости и той приличаше на труп. Самата картина на смърт. Имаше също две млади дами в службата унази вечер, който бяха пред завършване от гимназия с високи резултати. Те бяха спасени няколко вечера преди. Словото на Господа дойде при мен, казвайки Кажи ти така на това събрание, сине човешки. Аз ще положа моите ръце върху тези млад... две млади дами и всяка една, една от тях ще приеме Святия Дух и ще започне да говори с други езици. Тогава аз ще ходя ей там, и няма да докосвам онзи мъж, нито, няма се, нито, да се моля за него. Аз ще му говоря директно, ще му кажа да се изправи и той ще се изправи от тази носилка ще бъде изцелен. Той ще ходи пред тази църква и всеки човек в тази църква ще го види моментално изцелен пред очите си. И ако, не, ако някои от тези неща не се слушват, тогава аз съм фалшив пророк. Лъже пророк. Това е което Той ми каза да кажа. Това такова нещо ти слага на място. Но ако това се случва и ще се случи, то е знамение. Бог понякога прави някои неща за знамения. Той ги иницира сам. Библията казва много знамения и чудеса бяха извършени чрез сърцета на апостолите в вдяне на апостоли 5.12. Какви бяха те ние не знаем. Аз заключих със следното. Това е знамение към вас, че духът на Бога е върху мене, че Той ми е призовал и че Той ми е помазал в такова служение. Първо извиках младите дами напред и като положих ръце върху първата дама, аз казах, приеми святия дух. Тя вдигна ръцете и започна да говори с други езици. Държах микрофона пред нея. Тя въобще не заекваше. Тя въобще не е бъркала. Тя е изговорил език. Аз казах, сега слушай това. Тя въобще не симулира. Тя просто стои тук и спокойно говори на езици. Едно малко дете би знаел, че това е език. Положи ръце върху другото момичици и казах, бъди изпълнен със святия дух. Тя спокойно започна да говори на езици. Тогава ходих до човека, който беше върху носилката и говорех му. И той се справи. И е ходил точно там пред всички. Ами защо не правиш така на всяка служба, ти може да питаш? Ами аз не го направих тогава. Свят си да го направи чрез мен. Ами защо той го, не го прави всяка служба? Не знам. Ако искаш да знаеш, иди и му питай. Той е този, който го направи. я е за такива проявления. Ако не се случват от време на време. И аз благодаря на Бога за тях, дали са в проявление чрез мен или някой друг. Но брат и сестру, аз толкова се развълнувам, толкова много, когато словото на вяра се проповярва. Точно по същия начин. Трябва да осъзнаваш, че историята на жената с кръвотечението, която получи, получи изцеление ни казва, че твоята собствена вяра може да иницира изцеление. Твоята вяра може да го направи. Не трябва да чакаш Бог да се движи. Виждаш ли, тази жена беше харчил от имота си, от парите си и беше пострадал много неща от много лекари. Но състоянието й се влушаваше, казва Библията. Когато тя чу за Исус, тя дойде зад него в тълпата и докосна дрехата му, ръсните на молитвения му шал, понеже каза, ако аз мога само да допра до дрехите му, аз ще бъда изцелена. Цялостна. Марка 5, 28. Веднага прекъсна кръвотечението й. И Исус и речи, дъщерю, твоята вяра те изцели. Иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Аз не, не инициирах твоето изцеление. Не беше някакъв вид специално проявление. Исус си каза: Твоята вяра ти направи цялостна. Твоята вяра го направи. О, така се развълнувам за това. Аз помня, че това е което Той ми каза, когато аз бях на болно си легло за кован. Ако нейната вяра и направи цялостна, Твоята вяра може да направи цялостен. И моята вяра ми направи цялостен. Това е причината, поради която аз искам толкова отчаяно да разпространя това послание на вяра до човечеството. Аз знам какво направи за мене като 16 годишно баптиско момче. Ти трябва да умреш. Трябва да умреш. Не можеш да живееш. Медицински лекари са ми казали. Благодаря на Бога за лекари. Оценявам всичко, което направиха за мен. Те бяха толкова мили. След като бях изцелен, ходих в кабинета на доктор Робинсън за да му благодаря. Аз казах, док, оценявам те. Ти си единственият човек, който ми каза това, което не беше наред с мен. Ти си единственият човек, който ми каза, че нямаше нещо, което можеше да се направи за мен и да се подготвя да замина. Той поплака и каза, това е чудо от Бога. Медицинска наука не може да ти помогне. Аз вярвам в това да говоря истината на хората. Аз казах, аз оценявам това, господине. Той не взе никакви пари от нас. Той каза: Аз просто нищо не мога да направя. Но аз ще дойда, дойда ден или нощ, сине, ако ми искаш. Само трябва да се обадиш и ще дойда. Няма ти струва нито сутинка. Аз вярвам, Бог ще благослови човек като такъв, който иска да помогне на хората. И за това, че им говори истината. Оценявах този скъп човек. Той сега е в небето. Благодаря на Бога. И аз ви казвам, моята вяра. Е проработило. Аз знам, че работи. И вярата работи и днес.